Колеги, здравейте! Дойдах тук на платения водоем край Смолян да фана някоя американка за консумация, тъй като времето е страшно лошо. Реките са огромни в момента. Пак вали втори ден дъжд. Реките са направо кални и не мога да се лови риба по тях. Така че дойдах на платения водоем. Сега ще ви покажа какво става дума. Вижте, всичко е дъжд. Преди малко префърчаше и сняг. Така че сега ще изкараме ултралайт пръчицата и ще пофърляме малко на блеснички, клатушки и на силиконови примамки. Да фаниме 3-4 рибки, просто за консумация, американска пастърва. И така. Сега да понамалее дъжда и ще отидем тук на платения водоем. Ще ви направя съпричастни с това, което ще направя аз. За сега толкова. Поспря да вали. Сега да отидем на водоема и да фанем някоя рибка. Това е малко водоемче. И друг път съм показвал видео тук. Днеска просто да станете съпричастни с моя риболов. Аз съм обяснявал нещата на Ария риболов. Как стават. Така. Да отворим живарничето. Кепчета. Така. Сега. Първата примамка, която ще сложиш, е клатушка. Ще сложим някоя по-неутрална клатушка. Това са клатушки 1,4 грама, мънички. Ето, скуки без контри. Така. Ето е клатушката, какво представлява. Така. На върха нещо се оплева. Да. Добре. Така. Както съм ви казвал, фърляме и оставяме естествено да си пропада блесната. Да дойде близо до дъното. Така. И почваме равномерно и много бавно водене. От време на време може леко да се твича. Тъй като е много леко блесната и се издига, я оставим да пропадне леко. Падна пак на дъното, да водим близо. Ето, ето, ето. В момента, когато пропадне и потегли наново, и пастървичката се закачи. Днеска няма да дигаме рибата. Внимателно с кипчето ще я вадиме. Ония път показах, че днеска съм прекалено тънки пътъни. Ето е рибката. Тъй като са без контри, просто са фащи и се обръща. Така е. Айде на различни видове примамки ще пробваме. На блесничката е ясно. Това риболов съм го правил с много обяснение. Днеска просто ще лова, като пак ще обяснявам някакви неща. Така.
Сега ще сложим. Ето тук са има най-различни платушки, блесни, силикони. Ще вземем един силикон, да кажем някои от белите силиконища и ще сложим съвсем малка джигларичка, която е 0,6 грама. Тъй като тъкъмите ми са много тънки, конеца е 0,3 по японската. По японската, флуорокарбона е 0,18, 0,179. Сега нанизваме камулката, като нанизвам от задната част напред. Като аз обичам да ги нанизвам почти изправени. Ей така. Мразя много да са закривени. За сега хвърляме на силиконче. Така. Изчакваме да пропада. Изчакваме да пропада. Така. И почва с лека проводка и лек пички. Оп, удари. Ето, на пропадане. Рибата е много активна. Дори не изчака да пропадне напълно. Така. Фърляме. Изчакваме да пропадна. За да духа вятърът, много е леката. Ето, зима е в движение. Откача се. Още при пропадането я взима. Обръща веднага. Отново я закачаме. Ето. Изчакаме да пропада, но рибата е прекалено активна. Тя просто веднага атакува. Ето. На пропадане взима. Не остава въобще стръвта да пропадне до дъното. Доста активна риба днеска. Ето е втората рибка. Оп, тя си отиде. Още по-добре. Тъй като тук рибата задължително се взима. Така че, като се откачи, ще имаме шанса повече рибки да закачиме. Опа, момент. Оплива се на върха. Да. Добре поспря да вали. Окей, така. Да оправим камулата. Така. Тя направо е измъкнала. Дори е изправила куката. Така. Сега да закачим камулата отново. Почти изправена камула, за да й придавам движението аз. Ето. Ето, виждате ли? Вижте конеца. Гледайте. Вижте. Нарочно не засичам. Много е активна рибата. Буквално пропада се още и тя взима постоянно. Ето. Рибата е страшно активна днес. Пак фърляме. Така. Ставаме да пропада. Наблюдавайте конеца. Пропада се още. Ето. Виждате ли? Ето. Просто на пропадане взима рибата. Не оставя въобще
възможност на стръвта да пропадне до дъното. Така. Ето е втората рибка. Фащаме кукичката и откачаме. Тъй като тая камула е много бяла и се вижда много, ще използваме един червей. Който наподобява откъснат истински червей наполовина. Пак по същия начин. Закачам и изправям, за да мога аз да му предам движение с твича. Фърляме и чакаме да пропадне. Ето, забележете влакното. Ето, на пропадане. Днеска рибата е прекалена. Оп, откачи се. Рибата е страшно активна днеска. Ето, наблюдайте влакното на пропадане. Какво се получава? Оставям го свободно да пропада. Пропадна на дъното. Това път рибата го пропусне. Обаче го взима от дъното. Ето, забележете. Аз нищо не правя. Тя го взима от дъното буквално. Рибата е страшно активна. Ама страшно активна. Тя не пропуска да удари. Опа, замина си. Още по-добре. Ще имаме шанса да половим по-дълго време. Айде в другата посока ще фърлим. Остана да пропада. Наблюдайте конец. Ето, изпъва веднага. Не оставя да падне стръв във водата. Ето, забележете. Пропада се още. Пропадна. Лек твич. Ето, веднага взима. Оставяме го да пропада пак. Твич. Ето, веднага взе. Оп, откачи се. Това до някъде е по-добре. Тъй като иначе направим ли си рибата, която е. Тая кука не е таферна, но продължавам с нея да лова. Много е мека и се откача рибата. Така. Отново наблюдавайте само конеца. Ето, наблюдавайте конеца. Оп, изпълна веднага на пропадане. Рядко активна риба. Така. Да издигнем кипчето. Така. Тая рибка е някаква не много адекватна, с къса опашка. Някаква не много каква трябва да е. Да. Добре. Момент. Да откачим рибката. Да профаним. Добре. Ще махнем червя. Четвъртата рибка ще сложим една червена камълка. Американките обичат този цвят. Аз го избягвам по принцип. Тя днеска просто не пропуска стръвта да пропадне до дъното. Така, леко, така. Ето как изглежда.
Аз не обичам да лова на такива неестествени цветове много, но в случая ще пробвам. Оставям да пропада. Ето, наблюдавайте само. Наблюдавайте конеца. Това го остави да пропадне. Лектич, пускаме. Лектич, отпускаме. Ето, удари. Така. Да вземем кепчета. Още една. Станаха 4 рибки. Така. Днеска на какво да се сложи, рибата яде. То аз не мога да проведа нито една проводка. Тя взима в движение на пропадане. Така, ще свалиме. И това. И тая ларвичка ще свалим и ще сложим една чисто черна камова. То просто няма нещо, на което да не иска да вземе. И тая кука след това трябва да се смени. Много мека кука. Не знам каква е, тя някаква много стара съм я правил. Нещо не е адекватна. Така, слагаме чисто черна камова. Да видим дали ще изчака пропадането или няма да изчака. Така, наблюдавайте конеца. Ето, оп, откачи се. На пропадане взима. Не изчаква въобще за проводка. Така. Така. Гледайте конеца. Ето. Пропада, но всъщност не пропада. Всъщност рибата го следи. Ето, пропадна в случая. Лектуич, изчакваме. Лектуич, изчакваме. Ето, оп, откачи се. Може би по тая кука е, за да може да се откачат рибите в случая. Наистина е прекалено умекнала. После ще я махна. Така. Ето, наблюдайте конеца. Пропада. Ето. Директно. То това направо е сеч. Стига толкова последна рибка. Да я фаним и нея. И приключваме. Тъй като са по-малки днеска трите рибки и две по-големки. За да хапнем пастърничка, тъй като балканката избягам да я взима. Балканката се е пуска. В момента реките просто са невъобразимо големи и кални, няма как. Така, приключихме. Да свалиме камолата. Тая кука ще трябва след това с една запалка да разпоя сечничката в рамовата, да я извадя и да направя нова, тъй като тая кука се отваря постоянно. Добре, приключихме с риболова. Така. Оставяме за сега пръчицата тук. Така. Ето, поспря да вали. Днеска направихме един бърз риболов за 15-20 минути. Като се има предвид, че това не беше риболов, ами се беше сеч. Пастървата зима на пропадане. Още докато мине 50 см надолу и атакува. Аз съм обяснявал как се лови. Просто днеска нямах възможността да показвам, тъй като тя се закачаше директно. И има такива дни, когато пастървата е страшно активна. И това е зимен месец, сняг вали. Вижте какво става. Вижте, по високото сняг. Месено беше дъжд и сняг. Както и да е.
Абе, позабавлявахме се. Хайде, това беше за днеска. Приключихме риболова. Всичко хубаво, приятели.